След тридневното ни пребиваване в Пирин, успяхме да покорим единствения връх от трите, които бяхме се прицелили, връх Зинаница. От тук имаме изглед към всички върхове на Пирин. Ето долу се вижда нашата хижа Зинаница и езерото Зинаница. Горе трапецът, който виждаме в центъра на екрана в момента, е връх Вихрен. Вляво от него е Кутел 1-2 и седовината Кончето. Днес спазихме правилата на планината и тръгнахме сравнително рано и затова ще избягаме от дъжда, който вчера стана и лед под формата на лешникови градушка топчета. Тук панорамата е 360 градуса, а времето за сега е приятно. Има остатъци от сняг. Зимата този клек, който се вижда, изцяло се покрива с сняг. Езерото замръзва, а върховете са неописуемо красиви.